Заслужилият майстор на спорта Златка Димитрова, световен шампион по муай-тай, категория по муай-тай по ЮДА. Дай се насам първо. Ще после нататък читам да искат. Благодаря, успехи ще желая. Номер 2. Заслужилият майстор на спорта Владимир Вълев, световен шампион по кикбокс, кайно, категория Тази година имам удоволствието да обявя 2 пъти номер 1 състезатели, носители на световна и вице-световна титла. Това са заслужилият майстор на спорта Емануил Димитров, световен шампион по кикбокс, лайт контакт, категория 79 кг Македония и вице-световен шампион по кикбокс, семи контакт, категория до 84 кг Дъблин, Ирландия. Също така за световната титла по муай-тай в категория до 81 кг от Аюдея, Тайланд и вице-световната вице-световно шампионско постижение категория до 81 кг в стил К1 заслужилият майстор на спорта Йордан Янков. Какво? Мерси. Благодаря. Сам да свали. Благодаря на всички. След изключително успешното представяне на състезателите тази година, отново искам да ги поздравя, тях и техните лични треньори, както и треньорите на националните гарнитури. Въпреки някои неизчистени проблеми по отношение на подготовката на националните гарнитури, смятам, че напредъка не е малък и работим по правилния начин. И през тази година се проведаха няколко професионални прояви. Ердоан Демиров продължи успешно да работи с Турция. Имаме запитвания и от Гърция и Кипър. Но в голяма част условията не отговарят на изискванията, които ние имаме в финансовата част. Като цяло се наблюдава спад в тези прояви, което разбира се е и резултат на икономическата криза. Организационна дейност. Колеги, по отношение на раздел организационна дейност мога да говоря много. На етап сме, в който треньорите обхващат почти напълно националните отбори, с което ни се дава възможност действително да администрираме и организираме спорта кикбокс и спорта муай-тай в България. Приоритет в момента за нас е да съумеем да запазим лидерските си позиции при неолимпийските спортове. Затова се опитваме да съобразим вътрешните ни правила и дейности с модерните практики в спорта, като следим да отговаряме на всички изисквания на Министерството на спорта. През тази година за първи път започна обучение по спорта кикбокс в българските спортни училища. През миналата година Ангел Иванов разработи тематични разпределения по кикбокс за класовете 6, 7 и 8. Разпределенията минаха успешно атестация в Министерството на физическото възпитание и спорта и Министерството на образованието, с което беше разрешен прием на ученици по кикбокс в спортните училища. Това практически означава, че във всяко спортно училище е възможно да се разкрие клас със спорт кикбокс.
Изискванията са да разполагаме с квалифицирани треньорски кадри и да имаме развит спорт в населеното място, което гарантира желаящи да се обучават в спортното училище деца. В плановете ни за следващата година е и град София, където спортен клуб Икен се ангажира за работа в тази насока. През изминаващата година това направление взехме участие в работна среща по проблемите на спортните училища, а също така и участие в кръгла маса по проблемите на треньорската професия, с която накратко по-късно ще ви запознае Марин Пеев. В документално отношение тази година бе приет антидопингов правилник, с който може да се запознаете. Той го има разлепен там. Отчитам като неуспешна практика провеждането на треньорски семинари, предхождащи държавните първенства през тази година. И се надявам следващата година да намерим вярната формулировка за съществуването на тези семинари. Считам, че тази година всички състезания, с изключение на състезанието в Свищов, отговориха на изискванията за качество. На тази база сме стъпили при изготвянето на тази годишния проекто календар, който е раздаден на всеки един от делегатите и ще го разискваме в отделна точка. Направени са и малки корекции в наредбата за провеждане на състезания през 2012 година, която е раздадена. Наредбата ясно и точно е обхванато всичко по отношение организацията на състезанията. Тя е разработена на базата на горното, което изложих, разяснена е схемата на класиране, както и самия модел, по който ще се провеждат състезанията. 4 спортни лагера бяха проведени тази година, които ще бъдат отчетени от треньорите, затова няма да се спирам на тях, само ще вметна, че имаме решение, с което задължаваме националите, а от тази година и кадетите при наличие на лагер те да вземат участие в него. Формулировки, кой ще води лагера, къде и защо са недопустими при националните състезатели. Ето защо за състезатели, които са отказали участие в лагер се налага отказ от участие в първенство и това е решение, което ще е общо валидно за всички състезатели, независимо колко са титуловани. Ще продължа да настоявам за вашата активност в обучението ви в Национална спортна академия Васил Левски. Длъжни сме да се съобразим с наредбата за професионална правоспособност и квалификация на лицата, работещи в областта на физическото възпитание и спорта. Няма как да съществува спортен клуб и в него да работи неправоспособен специалист. Така че колкото по-бързо клубовете се съобразят с тази наредба, толкова по-широко поле за действие имат те. По аналогичен начин стоят и вписванията в единния спортен регистър на Министерството на физическото възпитание и спорта и регистър юридическите лица с нестопанска цел в Министерството на правосъдието. И през изминаващата 2011 година работихме в тясно сътрудничество с Министерството на физическото възпитание и спорта. И през тази година бяха разделени средства за спортна дейност на клубовете. Разпределени. Решението за разпределението на тези средства е те да се разпределят само за спортна дейност. Бе взето въз основа на изискванията за регистрацията на клубовете в обществена полза, за членството им в единния спортен регистър, вписването им в регистър за юридическите лица с нестопанска цел в Министерството на правосъдието и съобразно решение на управителния съвет на конфедерацията бяха сумирани общо всички точки от състезанията за годината, след което бе изчислена стойността на една точка и тези средства бяха разпределени на първите 15 клуба от годишното класиране. С остатъка от сумата поравно бяха премирани клубовете, които имат призови класирания от участие на световни и европейски първенства. Мнението ми е, че към момента това е максимално точният и обективен начин на разпределение на средствата. А те са именно Аякс 4020 лева, Тим 2816, Тангра 824 Икен 4792 лева, Сават 612 лева, Зевс 1608, Уил 5920, Самурай 2480, Йобор 820, Аргус 924, Арис 3200, Викинг 2680, Скаптопара 596, Файт 568. Освен гореописаните средства от Министерството на спорта, постъпили общо за дейност 221 756 лева, 5100 лева членски внос, както и от регламентирана дейност 173 674 лева. Заеми към момента в размер на 16 437 лева, както и от курсови разлики евро-лев 27 лева. Или общо приходи в размер на 448 793 лева. Към момента са изразходвани средства в размер на 449 182 лева.
Управителният съвет проведе 9 редовни заседания. Има за какво да се желая от членовете на управителния съвет, като се знае, че ние се движим по приетата 10 годишна програма за развитие на спортовете. Програмата изпълняваме в почти всички части, като най-големи затруднения срещаме в дейността и комуникацията с Национална спортна академия, където срещаме мълчалив отказ за съдействие за разкриване на асистентска бройка по кикбокс и в последствие Muay Thai. Така че в следващите години тази задача е приоритетна пред ръководството на организацията. Решенията, които са взети за времето от предишното до настоящото общо събрание и подлежат на гласуване от делегатите, са раздадени на делегатите. Всяка едно от тях ще бъде зачетено по-отделно и ще се гласува самостоятелно. Сега, тук е момента да обявя и крайното класиране за 2011 година, като помоля господин Меламед да връчи купите на първите 6 в стиловите на татами и стиловите на ринг. Моля да започнем с ринг, те са отпред купите. Да. На 6-то место спортен клуб Шуменска крепост. Да. Шуменска крепост в това си име са за първи път в класацията. Шумен си връща старата слава. На 5-то място е спортен клуб Аргус, град Варна. На 4-то място спортен клуб Файт от град София. Само че те не някои шампионите имат право да правят каквото си искат, така че могат да вземат каквото искат. На призовото 3-то място на ринг се класира спортен клуб Тим град Варна. На второ место спортен клуб Уил, също от град Варна. И едноличен лидер в ринг спортен клуб Самурай, град Бургас. За татами на 6-то место е спортен клуб Джет, град Варна.